Здравейте, приятели! Това е първи епизод от безплатната образователна видео поредица Интернет за всички 55 плюс на А1 България, изпълнявана в партньорство с Асоциация Съвременни читалища. Целта на инициативата е да ви даде знания и увереност да ползвате спокойно интернет и различни приложения на мобилния си телефон или таблет. В видеото ще ви покажем как да се свързвате с интернет през мобилни данни или Wi-Fi. Обучението е предназначено за ползватели на мобилни устройства с операционна система Android. В зависимост от версията и модела на устройството, показаното във видеата, може да се различава от изгледа на вашето устройство. Как да използваме мобилни данни за достъп до интернет. Знаете ли каква е разликата между Wi-Fi и мобилни данни? Накратко. Ако доставчикът ни на интернет, например, е поставил устройство в дома ни. Ние се свързваме към неговата безжична мрежа, Wi-Fi, и ползваме интернет през него. Безплатен Wi-Fi може да има и в парка или във влака. Оглеждайте се за информация за наличието му. Как се свързваме с Wi-Fi? Първоначално влизаме с име и парола, ако такива се изискват, които запаметяваме и всеки път, когато сме в обхвата на домашния Wi-Fi, телефонът ни автоматично се свързва с него. Но какво се случва, когато излезем навън и се отдалечим от дома? За да ползваме интернет извън обхвата на домашната безжична мрежа, трябва да включим мобилните си данни. Това е интернет, който се предоставя директно на устройството ни от мобилния оператор, който ползваме. Количеството, което може да ползваме, е включено в тарифния ни план. Тук е важно да се знае, че всеки път, когато не ползваме Wi-Fi, докато се возим в автобуса, например, а близките ни изпращат снимка или клипче във Viber, или пък отваряме видео в YouTube, това изразходва мегабайти от мобилните ни данни на максимална скорост. Например, ако имаме 1500 мегабайта мобилни данни за месец, няколко клипчета в YouTube, картички в Facebook и снимки в Viber могат да намалят мобилните ни данни до 1300 мегабайта. Ползването на мобилни данни без те да са включени в мобилния ни план също е възможно, но е свързано с заплащане на допълнителни такси. Как можем да включим или изключим ползването на мобилни данни? Докато сме на основния екран, плъзгаме пръста си нагоре по екрана, за да видим приложенията, след което докосваме Настройки, Връзки, Ползване на данни. Преместваме плъзгача срещу мобилни данни в включено или изключено положение, в зависимост от това дали искаме или не искаме да използваме мобилни данни. Как да се свържем към други бъжични мрежи? Ако искаме да пестим мобилните си данни, то е добре да ползваме интернет от домашния или друг Wi-Fi винаги, когато имаме възможност. Например, когато отидам на почивка, можем да използваме Wi-Fi мрежата на хотела. Повечето хотели има такава, а ние можем да се свържем към нея, за да не изразходваме мобилните си данни. Само трябва да попитаме служителите за името на мрежата и за паролата. Ето как можем да настроим телефона си. Докато сме на основния екран, плъзгаме пръста си нагоре по екрана, за да видим приложенията, след което докосваме настройки, връзки, Wi-Fi. За да можем да видим наличните безжични мрежи в близост до нас, е необходимо да поставим плъзгача в включено положение. Когато се появят мрежите, избираме предпочитаната и ще бъдем подканени да въведем паролата. Запазваме я, за да може всеки път, когато мрежата е в обхват, телефонът ни е автоматично да се свързва с нея. Възможно е мрежата да е отворена и да не изисква парола. В този случай е възможно връзката с интернет да е много бавна и да не е сигурна. Затова винаги предпочитайте защитена с парола мрежа, ако имате избор. Сега вече знаете как да се свързвате с интернет. Ако имате нужда да преговорите урока, винаги може да върнете видеото и да го гледате отново. Когато сте уверени в знанията си, не забравяйте да попълните теста в книжката, която ви дадоха в читалището. Когато попълните целият тест, откъснете страницата и я оставете на библиотекаря. Така ще ни помогнете да разберем, че сте научили нещо ново от обучителната програма на А1 и сме ви били полезни. А ако искате да спечелите награда, таблет от А1, раници, слушалки или комплект рекламни материали, не забравяйте да напишете името си върху отрязъка с теста, за да участвате в Томбола след 10 ноември 2022 година.